глава от 4 стих. Понеже Христос изпълнява целта на закона, за да се оправдае всеки, който вярва. Защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ, и повярваш със сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Защото със сърце вярва човек и се оправдава, а с уста прави изповед и се спасява. Защото Писанието казва: никой, който вярва в Него, няма да се посрами. Понеже няма разлика между юдеин и грък, защото същия Господ е Господ на всички, богат към всички, които го призовават. Защото всеки, който призове Господнето име, ще се спаси. Как обаче ще призоват този, в когото не са повярвали? И как ще повярват в този, за когото не са чули? А как ще чуят без проповедник? И как ще проповядват, ако не бъдат пратени? Както е писано: колко са прекрасни в краката на тези, които благовестват доброто. Но не всички послушаха благовестието, защото Исаия казва: Господи, кой е повярвал в известеното от нас? И така, вярата е от слушане, а слушането от Христовото Слово.